Чест и слава, вечна слава, вам будителим народ, ангела Година 1762. В скромна килийка потънала в сън един монах тъмен, непознати, бледен, пред лампа жумеща, пишеше наведен. Монахът е Паисий Хилендарски, който се обръща към народа с думите: ти, българино, знай своя род и език. И досега кънтят думите: от днеска нататък българският род история има и става народ. Първият българин, преписал Паисиевата история, е Софроний Врачански, разпространява сред хората от народа. Иларион Макариополски, Неофит Рилски, Васил Априлов, Петко Рачов Славейков, Неофит Бозвели, Петър Берон, Найден Геров и още много знайни и незнайни будители на националното съзнание и на българския дух. До техните имена стоят имената на учителят Христаки Павлович, съставител на първите учебници за Свищовското училище, Райно Попович, български учител и книжовник, даскал Ботю Петков, просветител, водител. Докато Левски сее по градове и села революционни комитети, майстори зидат, изографи изписват чудни църкви. Панайот Хитов кръстосва Балкана, а Добрачин Тюлов съчинява песни за непокорни юнаци. Пророчески са словата на Васил Друмев, че един народ, който има съзнание, култура, наука, непременно ще има светлина и трайна бъднина. Всички тези българи са водени от една идея – любов към народа си и желание да му помогнат да се просвети, да бъде свободен, да има високо национално самочувствие. Кой събужда умовете, браня българското слово, така то вълшебно цвете, да разцъфне то отново. Знам книжовниците стари, силите си не
Концепцията на духовните водачи на България не е белег само на една епоха. Значима е ролята и на съвременните будители, които са фактор за просвета и култура, фактор за събуждане на духовността в новото време. Будители на народната съвест, да се слави името ви днес и во веки веков. Да се знае, Да се помни, че България е жива, но будителите скромни, българинът китка свива. Чест и слава, вечна слава, вам будители народ.